някой си беше натикал шапката между двете седалки. Добре ще сети. Не за други. Да, хора, ще да си отида без шапка в една от най-студените страни. Добре дошли в... Вау. Има вариант да ни пропадне цялото нещо. За съжаление, във влака ни информираха, че заради лошото време няма да може да отидем в... Много красив, като Хогвартс, наистина. Наистина. Приятели, дойде денят. За първи път ще посетим 3 държави в рамките на 24 часа. След малко си лягаме, защото трябва да станем в 2. Това е първото такова видео, което ще бъде снимано с новата камера. За първи път си взимаме билетите за самолета толкова скоро преди пътуването. Взехме билетите преди месец и половина, което може би не е много скоро за някой от вас, но ние за първи път го правим. Взимали сме понякога самолетни билети 9 месеца преди пътуването, така че това си е big deal. Напишете долу в коментарите къде си мислите, че отиваме, дали е топло, дали е студено. Ще бъде много вълнуващо, така че ще се видим след малко. Добро утро. Какво добро утро, аз не съм спала. Виждам, че съм спала половин час, често ти го казвам. Аз се покреда. Не знам дали си затворих очите дали. Ето горе-долу как протече събуждането. Беше нещо от сорта на... Васко е бута и казва: Лупче, ставай 2 без 5. Аз не сигурен ли си? Как е 2 без 5? И вика: да, става. И аз казвам: как? Не е възможно. Той ми показва часа и ми идваше да умра горе-долу, ама сега време за кафе. Айде! Как се чувстваш, любовченице? Васко малко притесня за полета. Но... Като всеки път. Да, като всеки път. Но всичко ще бъде наред и ще си скараме много хубаво. Аз го вярвам много силно на това нещо. Overpriced круасан. Салети и вода, за да не умрем. Тези удоволствия струваха колко? Грешка. 11,40. Яко. Дошли в Копенхаген. Но ние всъщност сега отиваме в Швеция. Това беше много добро наслано. Решихме, че ще си хванем всъщност влакчето до Швеция, за да може да обиколим 3 държави в рамките на 24 часа. България, Дания и Швеция. Ще бъдем в Швеция само за няколко часа, но ще ви покажем много неща. Да, Борис, ще ви покажем доста неща и така.
Ето ни го билетчето. Много е готино. Приятели, половин час по-късно вече сме в Швеция. Леле, хора, много е странно, наистина. Сега отиваме да ядем първото, което е. Ще ядем някакви бургери, нищо кой знае колко интересно. Но след това ще правим някакви други интересни неща. Приятели, погледайте това чудовище. Това е Christmas Swirl нещо си. Christmas Wonder Swirl. А това са картофки с халапеньо и лук. И кашкавал. И кашкавал и бургери. Почваме да ядем. Приятели, хапнахме доволно. И сега ще разходим по пешеходната улица в Малмио, майко. И ще ви показваме разни неща. Между другото е много студено. Тази жена беше много добре. Явно не е чак толкова студено за шведите, защото наистина... Да, тук има някакви... Тук има такива музиканти. И сега ще се разходим, за да купим подаръци. Маля, аз съм много бяла. Надяваме се всичко да е наред. Доста духа, надявам се да ни чувате. Ние сме се опаковали, не се знае кой е. Ама ние сме приятели, не се притесняйте. Шапка, друга скачулка. Сега сме пред църквата Свети Петър. Изглежда уникално и ще влезем вътре. Вау! Приятели, след църквата решихме да дойдем да пинем, така да аз да пина едно кафенце от Espresso House, което е датска, т.е. не датска, като скандинавския Starbucks. И си взех лате с карамел. Уникално е, приятели, разбирате ли? Ако идвате в Дания, Швеция, Финландия, която и да е скандинавска страна, вземете си от Espresso House карамелено лате. Нали така? Много хубаво. Не съм много голяма фенка на карамела, но моя невероятно близък приятел Коста, който вие много добре познавате, е луд на тема карамел и сега го поздравявам с това кафенце. Приятели, качихме се отново във влака за Копенхаген. Ще прекараме следващите 4 дни там, така че повечето от времето ще бъдем там. Ние тръгнахме. Ето, между другото, са прожекции. Ето ще видите още една. Да. И днес ще отидем също така до Church of Our Savior. Ще го напиша на български, защото не се сещам как се казва в момента. И ще отидем до Hard Rock Cafe. Знаете, че винаги ходим на Hard Rock Cafe, независимо къде сме. И така ще отидем пак. Така че ще бъде много вълнуващо. Много сме изморени, честно казано. Но те първо предстои да се катерим по едни стълби, които ще видите. И да. Какво? Какво каза? Вали на Камдания. Добре, че не спрях камерата. Ами...
Или е много къста мъгла, но двете. В двете случаи не е много. Мога да не ни пуснат на Чърч Валър Сейвър ли? Това имаш предвид? Да. Или просто да не видим нищо. Ако се качим тук е мъгла. Има вариант да ни пропадне цялото нещо. Да-да-дам. Първи поглед. Много е яко. Много яко. Какво ще кажеш? Много съм доволна. Ето. Супер. Приятели, настанихме се, както видяхте, и сега ще се оправим, ще се приведем малко във вид, защото цял ден сме пътували буквално и погледнете, на нищо не приличам. И отиваме на Church of Our Savior. Трябва да сложа малко грим, да се приведа малко повече във вид и тръгваме. Пише, че при лоши метеорологични условия има опасност да не може да пуснем горе, а това не е слаб дъжд според мен. Ако са хлъзгави стъпалата. Според мен, защото свети слънце ще спре. За съжаление, във влака ни информираха, че заради лошото време няма да може да отидем в Church of Our Savior, но за сметка на това ще водя Васко на една мини изненадка, която исках да го отведа и се чудех кога ще имам време. Не е нищо особено, но според мен той ще се зарадва. Защото и преди сме правили нещо подобно. Ти ще го казваш? Няма никаква идея, така че. Но да, малко тъпичко, защото наистина беше доста интересно и ще да е готино да се качим по тези стълби. Ако намеря кадри, ще ви покажа, но вали. Няма значение, нали? Пак ще изкараме хубаво. Язък планирането само. Да, язък, че тичахме, за да може да стигнем, да хванем, да оправим. Сега сме малко по течението. Приятели, сега се намираме пред университета в Копенхаген и е много красив, като Хогвартс наистина. Наистина. Погледнете. Чакайте, че Васко ще си види изненадата. Точно пред теб е. Аз после ще го снимам. Васко не мога да откарам, вижте как се връщи. Вземи в лицето студено ми на всичко. Аз пак не знам за какво говориш. Какво? Пак не знам за какво говориш. Не знам какво за... С фигурките, това знам, че го показваш фигурки, такова, но не знам какво е в този магазин. Изглежда много готино, особено с Оби-Лан там, е отрезал главата на штурмовата. Помниш ли в Барселона, като бяхме в такъв магазин за Lord of the Rings, Хари Потър и така нататък? Те бяха много магазини подред, просто бяха такива някакви... Това е един магазин в едно. Общо по-голям. Супер. Да. Много яко. Чакайте, аз сега го виждам за първи път. Приятели, за всички фенове на Magic the Gathering, тук може да си вземеш една карта, каквато искаш за една крона, или 100 карти за 50 крони. Сега ще ви покажа какво си харесах аз. Първо, тази е легендарна, за всички, които играят Magic the Gathering, ще разберат най-вероятно. Много е красива, много ми харесва. Тази не е много специална, кой знае колко, просто прилича на мен и на вас, защото ние сме толкова луди. И тази първата, която намерих, която е Lord of the Rings Second Breakfast. Много е сладка и много ми харесва. Приятели, след половин час ни е резервацията в Hard Rock Cafe
Това ни е кое Хард Рок подред? Четвърто? Хард Рок В смисъл, ако не водиме повторките, четвърто май. повторките? И път 2 пъти сме ходили в Румъния, в едно и също. Глупости. И как да А, вечер? да, добре. Просто имам предвид това. Да. Май четвърто. Испания, Италия и Румъния и сега. И Будапеща, пето е. И Будапеща. Пето Хард Рок кафе. Малей. Точно отвън има един коледен базар, който сега мислим да разгледаме и след това да отидем на резервацията. И така. Приятели, умря ми камерата точно докато се прибирахме от Хард Рок кафето, но вече сме си в хотела. Аз се изкъпах, защото беше наложително след целия този ден. Ние си лягаме, защото днес беше дълъг ден, 3 държави. И ще се видим в следващия влог или следващия път, или когато се видим, за да видите какво сме правили реално утре. Чао!